Господин Боянов, първо равенство от началото на сезона за Поморие. Имаше наистина огромно желание да се стигне до трите точки, но какво според вас не достигна? Да, за съжаление искахме да победим, но наистина не се получиха нещата при нас. Не се получи много добър матч, специално говоря за нашия отбор. Очаквах много, много повече. Ами какво не се получи? Просто много често грешахме в пасовете. Трябваше да задържим малко повече топката в средата, да проведем повече фланговия атаки, но не се получаваха нещата и ще работим върху това. Знаете ли ви Локомотив с това плътно покритие? Видя се, че имате проблеми на моменти и при изнасяне на топката. А вие обичате да комуникирате по-продължително време, както казахте. Да, срещу нас имаше съперник, нали, който игра агресивно. Добре бяха подредени двете линии, затваряха се добре фланговете, наистина ни затрудниха много. На какво дадете факта, както вече казахте, че не се е получило определено днес играта на Поморие? Еми, има неща, които ще ги запазя в съблекалната, но знам къде да пипна, какво да направя, да ги поправим. Наистина, мисля, че трябва малко повече свежест да имаме от физическа гледна точка, но това са поправими неща. Тоест, сте оптимист, че Поморие ще заиграете първа доста по-добре? Да, естествено. Това, че сме направили матч, който, нали, не е бил над, който стана под очакванията, не значи, че от тук нататък ще правим слаби мачове. Как ще запълните паузата? Да, в петък играем с Несебър, само не сме решили дали ще бъде сутринта или след обед мача.